Сега като направи така. Смятам да се наблегне на картите на плаче. Тя като направи така, пък се забира. Така че, трябва да не моля да стигна до там. Особено с линия за потока. Може и да. Да, сега да чиста нещо. Божанка ще учим да играе карти, тате. Все пак моята маска си се спасила. Какво? Моята маска си се спасила. Нашата маска е с планински кристал. С хиперкристал. Като моят фотоапарат, с хиперкристал. С хиперкристал. Я ги хвани тия на ти крака. Я ги докосни тия крака. Може да не ти бе, като си карта.